Здравейте, вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Милана Левиева Сойер. На този ден, преди 76 години, е освободен нацистския лагер на смъртта Аушвиц. Затова светът днес изпомня за жертвите на Холокоста. Как го отбелязваме ние, коментар по темата след малко. И още ще разберете защо Бил Гейтс обвини социалните мрежи, че разпространяват конспиративни теории. Но първо вижте най-важното от деня накратко, обобщено от Светелина Йорданова. Европейският съюз поиска от AstraZeneca да публикува договора, подписан с 27-те относно доставката на ваксини в страните членки. Това става на фона на растящото недоволство от забавянето на договорените количества и след интервю, дадено от главния изпълнителен директор на фармацевтичния гигант Паскал Сурьо, в което той твърди, че договорът с Европейския съюз е базиран на условието за възможно най-голямо усилие и че не обвързва компанията с конкретен график за доставките. Преди това AstraZeneca обяви забавяне за първото тримесечие на количества, които по изчисления на Reuters се равняват на 60% или на 31 милиона дози от ваксината. Причината е проблем с производството в Белгия. В Румъния забавянето на процеса на ваксиниране се дължи на липсата на близо 120 000 дози. Имунизирането на около 35 000 души, работници на първа линия, ще бъде отложено поне с 10 дни. С предимство ще бъдат ваксинирани възрастните хора, хронично болните пациенти, медиците, социалните работници. Само вчера бяха имунизирани 44 000 души. Така общият брой ваксинирани срещу COVID-19 румънци надхвърли 528 000. Регистрирани са 1283 леки странични ефекти. Властите са разработили 6 сценария, по които да действат в зависимост от ситуацията с доставките на ваксините. Разширяването на Европейския съюз е важен въпрос за португалското председателство и то ще направи всичко по силите си за засилване на диалога по съгласуването на преговорната рамка с Република Северна Македония. Началото на преговорите за членство ще допринесе за запазването на доверието към Брюксел в целия регион. Това е станало ясно на среща в Брюксел на португалския първи дипломат Аугусто Сантош Силва с колегите му от Скопие Никола Димитров, вице-премиер по европейските въпроси, и Бояр Османи, министър на външните работи. Те са потвърдили решимостта на Скопие да проведе необходимите реформи. Съединените щати и Русия постигнаха принципно съгласие за продължаване с 5 години на договора «Нов старт» за ядреното разоръжаване. Той изтича на 5 февруари. Пробивът дойде след първи телефонен разговор между президентите Джо Байден и Владимир Путин. Вашингтон е предпоставил остро редица проблеми в двустранните отношения, като руската намеса в американските избори, както и отравянето на Алексей Навални. Кремъл определи разговора като делови и честен. Мартин Гицов разказва още. Президентът Байден даде да се разбере, че Съединените щати ще отстояват твърдо националните си интереси в отговор на руски действия срещу нас или нашите съюзници, обяви Белия дом. Сред темите е била и хакерската атака срещу компанията SolarWinds през декември. Според Вашингтон, зад нея стои руското правителство. Пробивът във фирмата за управление на мрежи е позволил достъп до данни на Microsoft, Министерствата на вътрешната сигурност, отбраната и търговията. Поставила и въпроси като хакерската атака срещу компанията SolarWinds, съобщенията, че Русия обявява награди за главата на американски войници в Афганистан, намеса в изборите през 2020, отравянето на Навални и отношението към мирни протестиращи от страна на руските сили за сигурност. Джо Байден къса рязко с линията на Доналд Тръмп по отношение на руска намеса в американските избори, отбелязват наблюдатели. Предишният американски президент изразяваше съмнение по въпроса, но Вашингтон вече е категоричен. Белия дом продължава да вижда в газопровода Северен поток 2 лоша сделка. Въпреки разногласията, Джо Байден не търси конфронтация, а възможности за сътрудничество, където то е възможно, коментира BBC. Джо Байден се обади на президента Путин по повод нашето желание договорът Нов старт да бъде продължен с 5 години, както и за да потвърдим силната ни подкрепа за суверенитета на Украина пред лицето на продължаващата руска агресия. Двете камари на руския парламент вече ратифицираха продължението на договора Нов старт. Пред форума в Давос президентът Путин го нарече стъпка в правилна посока, но предупреди. Повтарям, че ситуацията може да се развие непредвидимо и неуправляемо, ако разбира се не бъде направено нищо това да не се случи.
Договорът ограничава ядрените заряди на всяка от страните до 1550, а носителите и тежките бомбардировачи до 800. Доналд Тръмп обвързваше продължението на договора с включване и на Китай. Няма условия да се говори за презареждане в отношенията между Москва и Вашингтон, заяви говорителят на Кремъл Дмитрий Песков. Той оспори дори самият термин на фона на разногласията, проличали при телефонния разговор. Днес е ден за възпоменание за повече от 6 милиона евреи, убити от нацистите по време на Холокоста. В цял свят се организират мемориални събития. Европейския парламент също отбеляза годишнината с церемония в интернет с участници от няколко държави, включително и от ромското малцинство, което също е било преследвано, както и минута мълчание в памет на жертвите и молитва от голямата европейска синагога в Брюксел. По темата ще разговаряме сега с заместник-министъра на външните работи Георг Георгиев. Здравейте! Срещаме се с интернет в интернет, защото веднага след нашето предаване вие ще участвате и в друга виртуална церемония. Какво ще е посланието ви на нея? Здравейте! Посланието е всеобщо за целия свят и за всички, които днес с мъка си спомняме за жертвите на Холокост. Смятам, че това е едно от най-мрачните събития в световната история, но такова, по което, слава Богу, нямаме разминаване в позицията си, че трябва да го осъдим категорично, да помним, да носим със себе си поуките и отговорността за бъдещето. Защото да, Холокоста се е случил преди повече от 75 години, но, за съжаление, опити за реабилитацията му или за лица, участвали в него, се правят и днес. Това ни задължава като отговорни хора, като личности, всекидневно да полагаме усилия в борбата с отрицанието, с превенцията, с наказанието на всички опити да се направят препратки отново към тези мракобесни практики, които са царували в тези дни на мрак, наречени Холокост. Има ли сериозен проблем с отричането на Холокоста по света, пък и в България? Според статистиката, например, в Съединените щати 66% от младежите, които са родени след 2000-та година, изобщо не са чували за този мрачен период от историята. Със сигурност поради тази причина можем да изведем като акцент в нашата всеобща работа и усилия образованието. Подходящата информираност, това децата от най-ранна възраст да учат уроци, свързани с Холокоста, с това какво се е случвало по това време, с исторически неопровержими факти, за да могат да правят сами за себе си сметка какво означава това. Няма да спра да повтарям, че наш общочовешки дълг на всеки един, независимо от това от коя държава е, е да познава, поне в определени реалности, какво точно се е случило преди 75 години, за да може на своята лична основа да противодейства. За най-голямо съжаление също мога да твърдя, че времената на криза реабилитираха много от грозните практики, които са свързани именно с това по един или по друг начин да бъдат възстановявани в погрешна светлина, спомени свързани с Холокост. Да бъдат реабилитирани личности, да бъде отричан техния недостоен принос в процеса на това изтребление и по този начин да се изкривява истината. Именно благодарение на добрата координация, която има между страните, членството, което от няколко години е факт и България в него, в Международния алианс за възпоменание на Холокоста, е именно това. Ние да успяваме да установяваме политики в своите държави, които на международно ниво координирани да резултират в набелязването на мерки, с които да се борим с тези зловредни влияния. Конспирациите, фалшивите новини, това в онлайн пространството да бъдат ползвани анонимни профили, които да пропагандират тези грозни и черни неща, случвали се тогава, в момента е факт. То е свързано и с корона кризата, по един или по друг начин се разпростира изцяло в риториката, която откриваме в тези, свързани с расизъм, с ксенофобия, препратки, които се правят с някои модерни събития днес, сега. Но това всичко е отговорност на нас като граждани, като политици, като общественици, неправителствените организации, които имат изключителна роля също в този процес, да противостоим.
Каква е причината COVID-епидемията да се отразява на тези прояви на антисемитизъм, на ксенофобия, на различни форми на екстремни политически възгледи според вас? Конспирациите, стереотипите. Знаете, че има някои налагани с времето, за съжаление, подпомагани именно от тези фалшиви новини и техните източници, които намират много удобна среда да виреят в онлайн пространството, в социалните мрежи. И това, което се случи с корона кризата, именно създаде едно такова пространство, един вакуум, в който можаха, за да обяснат, иначе обясними само през науката факти и обстоятелства, да се използват именно тези стереотипи и налагани неистини. Защото те използват много умело комбинация между частица реалност, но комбинирана в една много токсична формула. Която формула, за съжаление, върху хора, които не притежават наистина добра информираност по темата, може да повлияе много негативно. Занимава ли се Международния алианс за възпоменаване на Холокоста, в който вие дълго време работихте, именно с тези нови прояви на антисемитизъм, понякога прикрит и неясен? Категорично през тази година, изправяйки се пред новите реалности, които оформиха и нови предизвикателства, това бе едно от основните неща, които коментирахме в множеството, макар и виртуални, но все пак проведени срещи. Те бяха именно фокусирани в тази посока. Именно фалшивите новини и конспиративните теории, които изобилстваха в най-широк смисъл, бяха сред въпросите, на които ние трябваше да противодействаме и с които да намерим начин да се справим. За съжаление, както по-рано споменах, анонимността, която предоставя онлайн пространството, е много добра хранителна среда. Но това не означава, че ние трябва да спрем да търсим регулатори, мерки, законодателни такива включително, с които да се противопоставим. И това беше един от основните фокуси на работа на Международния алианс, а пък и на ангажираните с това институции в отделните страни. Защото работата не се изчерпва само единствено до терена на споразуменията и съвместните инициативи, които имаме с алианса, но тя е много по-широко обхватна. И накрая, накрая да ви попитам за по друга тема, защото вие сте и член на работната група за организацията на нашите парламентарни избори в чужбина. Предвид трудностите, свързани с COVID-епидемията, как върви тази организация? Днес чухме за нови държави, които вече разрешиха гласуването на българите. Към настоящия момент вече имаме от над 24 държави потвърждения, че ще можем да проведем избори на тяхна територия. Да, това е една много трудоемка и енергоемка работа. Министерството на външните работи много рано взе мерки. Започнахме да изпращаме искания до нашите партньори, до страните, в които имаме задгранични представителства, до страните, в които имаме вторична акредитация, така че да можем максимално да осигурим достъпа на български граждани до избирателния процес. Това е основната ни мисия. Това е най-важното, с което в момента ние сме ангажирани. Българите, независимо от това къде се намират, да могат да гласуват на изборите на 4 април, макар всички да си даваме сметка, че наистина с много различни и, за съжаление, непредвидими трудности ще се сблъскаме в този ден, проистичащи от една страна от корона епидемията, от втора страна заради това, че в редица държави ще бъде Великден. Така че ние трябва по много вектори да разпрострем своите усилия. Аз ви желая успех в това начинание, тъй като е важно всеки български гражданин да може да гласува. Благодаря ви. Основателят на Microsoft Бил Гейтс сподели пред агенция Reuters своето изумление от мащаба на щурите и зли конспиративни теории, които се разпространяват за него. Като техен катализатор той вижда социалните мрежи. Човекът, известен със своята благотворителна дейност, оценява положително промените в Съединените щати и е оптимист за развитието на кризата с пандемията. Вижте още! В периоди на криза конспиративните теории, като например тези за chemtrails или следите от самолети в небето и вредата от 5G мрежите, процъфтяват. От началото на пандемията мишени на спекулации станаха основателят на Microsoft Бил Гейтс и инфекционист номер едно на Съединените щати, доктор Антони Фаучи.
Никой не би предсказал, че аз и доктор Фаучи ще бъдем споменавани в злонамерени теории с това, че сме създали пандемията или се опитваме да се възползваме от нея. Много съм изненадан и се надявам това да отмине. В Америка и в Европа така наречените антимаскари и антиваксари твърдят също, че фондацията на Бил и Мелинда Гейтс използва ваксините, за да се бележат хората с микрочипове и да се установи контрол над света. Милиардерът, който остави бизнеса и се посвети на филантропията, изтъква ролята на социалните мрежи за прокарване на дезинформация и слухове. Наистина ли хората вярват в такива неща? Трябва да проучим това, да разберем как се променя поведението на хората и да го сведем до минимум или да разясним целите си. Преди време Доналд Тръмп препоръча третиране на вируса с дезинфектанти и обещаваше да уволни доктор Фаучи. Гейтс оценява промяната на курса при новия президент Джо Байден, който върна страната в Световната здравна организация и запази ценните хора от времето на Тръмп. Те ще се възползват от Франсис Колинс и доктор Фаучи, които са чудесни. Понякога те изглеждаха единствените здравомислещи хора в американското правителство. От позицията на човек, чиято фондация участва с над 1 милиард и 750 милиона долара в борбата с пандемията, Гейтс не се тревожи за бъдещето. Богатите страни ще излязат от пандемията, ако се вакцинират до 70-80% от населението. Оптимист съм, че богатия свят тази година до голяма степен ще се върне към нормалното положение. Ако помогнем на развиващите се страни да не бъдат източник на зараза, това ще е началото на края. Съединените щати вече участват в инициативата COVAX, която има за цел да осигури безплатно близо 2 милиарда дози ваксини за бедните страни до края на годината. Въпреки пандемията, около 2/3 от населението по света смята, че са необходими спешни мерки за борба с промените в климата. Данните са от най-голямото проучване по темата, проведено по поръчка на ООН. Хората биха искали да се опазват повече горите и земята, да има повече инвестиции в зелените компании и да се използват възобновяеми източници на енергия, както и щадящи техники в селското стопанство. С природата шега не бива, затова останете на топло в този мразовит ден и гледайте БНТ. След малко започва България в 60 минути. Довиждане!